Искаш ли да станеш човек ти богат? Продавай народа, беси своя брат. Не е случайно, че почти в едно и също време аз работих в Народния театър върху две заглавия, които и двете съдържат думата дух. Това беше Рицар на Светия дух от Боян Папазов на камерна сцена, а другото за щастие вече повече от 10 години, има силен живот. Мисля, че това се дължи на силния текст на Стефан Цанев, на изключителната любов на актьорите, която още докато репетирахме, просмукваше въздуха на репетициите, и отговорността, с която те бранят, отстояват това представление, неговата поетика и неговата сила. Когато замисляхме с Дани Иляхова образа на това представление, затвореното пространство, в което всеки изход, всяка врата се оказва илюзия, се оказва фиктивна, затвореното пространство на проблема, от което не може да се излезе, ние имахме предвид камерна зала като най-доброто пространство. Всичко това се корени в процеса, в това как се репетира. Ние репетирахме едновременно като големи деца, които откриват дълбочините на духовното измерение на сцената. И Валю, и Христо, и Павлин бяха фантастични и според мен те така стоят и досега в представлението. Аз му пожелавам още дълги години живот и се надявам, че то ще става все по-силно и по-силно. То по някакъв начин, ако се променя въобще, засмуква асоциациите на проблема, на темата с днешния ден, защото актьорите, освен актьори, са и граждани, нали? Те са струни, които резонират на тези състояния на духовността, да речем, или проблеми на днешния развит човек. Така че то се променя за добро, то се променя към по-голяма дълбочина и по-реактивна асоциативност спрямо днешното време. Моят герой, както беше написано на времето, когато аз учих история, моят герой беше описан точно в едно изречение. Диктатор, кръволог, противоречива личност. Много дълго време съм се чудил защо точно диктатор, кръволог и противоречива личност. Впоследствие, когато започнах да чета малко повече историята на България, когато прочетох хрониките на Стефан Цанев, разбрах, че наистина тази противоречива личност е в основата на всичко, което съвременно е създадено в нашата държава. Абсолютно всичко. Както и на всички от тези пътища, по които ние сега се движим из България, както и на всички от тези големи обществени сгради в големите градове, най-вече София, като създател на тези сгради, като създател на едно общество, което е крещяло в опиянение да живее България. И после, когато вече Стамболов е бил убит, това общество е започнало по друг начин да мисли, да чувства, започнало е да съди диктаторите си, се е ползвало от всичко това, което тези диктатори са направили през времето, в което са управлявали. Пиеса на Стефан Цанев разглежда един друг аспект от живота на тези хора, и на Захари Стоянов, и на Стефан Стамболов, дори и на адютанта Гунчо. Разглежда един мит, една легенда, че по това време, когато Стамболов е управлявал, се е появил слух, че Ботев е жив. И че ще се върне и че ще потърси сметка на всички тези, които са били в революцията, които са крещяли да живее България, които са се били по Балканите и които след като свободата е дошла, са взели разни постове, започнали са да се облагодетелстват от всичко това. И тази съвест, която Цанев нарича Христо Ботев, се появява изведнъж и
започва да търси сметка. Какво правиш в такъв момент? Има слух, че по това време, когато този слух се разнася, също така, че всички депутати от събранието по това време са си взели едноседмична отпуска и са си отишли по родните места на село. Защото наистина са се оплашили, че он е лудия от калофер, ще извади кълъчката и ще почне да ги дупче един по един. Най-интересното е, че за тези 200 представления, които изиграхме, не само по мое мнение, което е изключително скромно, но и по мнение на режисьора на спектакъла Маргарита Младенова, която много често е била на наши спектакли, това представление, както казваме на театрален език, е бетон. Значи това, което се изгради и беше най-силно след първите му представления и премиерата, това се запази и до ден днешен. С цялата си енергия и мощ актьорите го поддържат изключително, на изключително високо ниво. Пак казвам, това е моето скромно мнение, но е хубаво да видите, когато публиката излиза от залата и мисля, че тогава ще бъде най-точният отговор на този въпрос. Имали сме много вдъхновяващи, интересни преживявания покрай този спектакъл. Този спектакъл е пътувал страшно много и в турне, но един от най-ярките, вълнуващи до сълзи моменти беше, когато след един спектакъл аз изпращам актьорите в чакащи и виждам как един човек минава през сцената и реших, че не трябва да прави така. И отидох да видя какво се случва и се оказа, че това всъщност е родственик на истинския Гунчо, роля, която се изпълнява от Павлин Петрунов, ординареца на Стамболов, който беше потресен и много плахо помоли, ако може да се срещне с актьорите. Всички бяхме в първия момент като онемели, защото никой никога не е допускал, че може да се случи подобно нещо. Имахме още един такъв случай с родственик, племенник. Така че това са изключителни моменти и тогава си казваш, че всичко каквото си преживял, всичко каквото е минало през главата по време на репетиционния процес, въпреки че той беше изключителен, си е струвало дори и само заради такива моменти. Най-любимото нещо в спектакъла ми е публиката, може би, защото без нея няма да може да се осъществи. Може би тук има момента да благодаря на всичките си колеги. Къде ли не ходихме с това представление, цяла България почти обиколихме. Включително и при Стефан Цанев отидохме да играем в Балчик. Да благодаря на Маргарита Младенова за всичките провокации, за пътя, който ми предначерта заедно да вървим към този герой, защото, както и при другите двама герои, те, как да кажа, Гунчо наистина исторически е приличал много на Христо Ботев. И когато чета произведения на Ботев, може би през Ботев, така си мисля. Понеже в пиесата има един зададен такъв ход, че сега тук, както сме си, и изведнъж се появява Ботев и казва: абе, вие каква свършихте, бе? Как я докарахте до това положение? Някак си на всяко представление започваш да си задаваш въпроса колко сме затънали в бита, в лъжа, И това нещо всяка вечер е различно, защото сетивата са ти
един път по-изострени, друг път има някаква наистина външна някаква причина от всекидневието, от това, което се случва около теб. И тя те провокира и става различно. Много случки имало по време на представления, все пак за 200 представления се случили много неща. Имаше една случка, понеже играхме, така се наложи да играем с пластмасов пистолет и дулото на пистолета се счупи пред публиката. И трябваше да го държа така през цялото време. Нямам спомен от тези 200 представления някое представление да не е протекло така емоционално и да не е била заразена публиката. Просто темата явно докосва голяма част от хората, които гледат. И за мен това е това е най-важното. Много интересно, на мен ми е най-интересно, защото идват много депутати, министри, нали, хора на властта. Най-ми е интересно те как. И те се вълнуват някакси. Въпреки че и те са заболели от тая болест на властта, най-вероятно. Може би си отдават сметка какво се е случило с тях или какво се случва. Това е интересен феномен. И в чужбина, и в България публиката реагира някакси много емоционално. Явно не всичко българско е загубено. Това е много важно. Все още има някакъв трепет емоционален в хората. Дясната ръка на сърцето, лявата върху камата е револвера. Повтаряй след мен. Заклевам се да мълча до смърт и до гроб. Заклевам се да мълча до смърт и до гроб. Ако проговоря и издам някому, съгласявам се да бъда убит от оръжието на съзаклятието. заклятието. Заклех се! Заклех се!